Браво, браво! Браво на Амет, какъв голям морков направил, браво! Браво! Браво на Амет! Да, штрак! Ето, направихме снимка. Да. Айде още един да направиш. Не, Ангеле, не така. Не така. Амет, и Амет има. Ау, браво на Амет. Я? Да, и тебето има. Сега няма Амет. Виж, взима ти моркова. Я, виж. Сердар взима моркова. Какво стана? Дай. Ела, Радостина, да я вземеш. Къде отиваш, бе, Сердар? Тука. Сердар има, виж сега Амет има. Ето. Виж. Амет. А пък сега има Сердар. Я се усмихни. Така, усмихни се. Браво. Браво. Не, Дитко. Не така. Много викаш. Чакай. Не, Сердар, не, Дитко. Не, няма да се биете. Нека да гледа малко книжката, той сега ще ти я даде. Той ще я даде. Ау, виж какви хубави деца има. И едно сърдито има, Я се засмей, елачка, ела. Сердар. Виж го, елачка. Сърдит Петко. Дай на мене една играчка. Ще дадеш ли на мене една играчка? Сердар, дай на мене една играчка. Дай на мене една само.